Надявам се студентите да решат да празнуват, но има страшно много бивши студенти, които са запазили тези навици от близкото си и далечно минало, така че смятам, че много хора ще почитат тази дата и то ще го направят заради себе си. И ние поради тази причина на 8 декември никога не слагаме нищо тематично, защото искаме хората да дойдат, да се забавляват заедно, а не да са вперени няколко часа в една сцена, независимо колко готини неща се случват на нея. Просто да могат да си комуникират, танцуват, музиката ще бъде разнообразна. Нашите резидент диджеи в двата клуба ще я избират. Същото важи и за Коледа, 25 декември. Тук в терминала сме с собствените си диджеи, т.е. тези, които най-често пускат тук. Дулитъл, Анкъл Били, Фил, докато в Стореджа сме поканили Краси Москов от Зирок. За нова година, 31-ви, в Стореджа ще си направим също не тематична вечер, изцяло с нашата музика. Ние доста се върнахме към корените си и пускаме, начина по който пускаме е като на купон, малко по-приятелски. Все едно не си в клуб и заведения, сте се събрали някъде с приятели. Доста често сменяме стиловете, изпараме и в крайности. Неща, които мисля, че никъде другаде не могат да се чуят в петък, събота вечер или нова година. Докато тук програмата е на обратния полюс, много разнообразна, с 3-4 изпълнения на живо. Започваме с 2 сета на пив. След това има група наречена Rewind, която все още не е популярна с името си, но тепърва ще бъде. В нея участват музиканти от Сафо, Остава, Силует, Пив, Airbag. Тоест тя е една супер група, която свири доста актуална към момента поп-рок музика. След това продължаваме минаваме вече на друга вълна, тъй като новогодишната вечер е дълга и всеки може да си раздели, обикновено така правят хората на вечерта на 2-3 етапа. В по-късния етап ще продължим с хип-хоп, като сме поканили Злъчи Гена от Soul Cold Crew и Фил от Топ Стопърс, той има и самостоятелна кариера като Фил. А в паузите, когато няма да има концертна дейност във вечерта, ще пускат Фил и Дулитъл. Но това са трите дати, за които всички се сещат, иначе коледните така наречени концерти са малко повече. Традиционният коледен концерт, или както е кръстен тази година, концерт в края на годината на група Остава, ще се проведе тук на 29 декември събота. Също има едно събитие, което тепърво ще се превръща в традиционно. Ето, хора излизат от Фейсбук. Групата няма смисъл. Една много забавна група, в която членуват около 10 000 души. Също опитваме се да завърнем силата на ретро партитата, които ги имаше в миналото до втръсване, но сега ги няма. И тъй като те тръгнаха от Escape, след това бяха поети от няколко клуба, след които и Строежа. В Строежа това парти успя, то си придоби собствен почерк и сега по-скоро партито, ретро партито, което правим тук в момента веднъж на месечна база, след това ще стане по-често, сега ще бъде на 20 декември в четвъртък. То е изключителен микс от много качествени, добре познати парчета от миналото и доста иронични и смешни моменти, тъй като сме вкарали музика от филми, разни основни мотиви от анимационни филми и става доста, много, много забавно. Това не е акцент за този месец, макар и да нямаме някакъв специален гост. На следващия ден пък се пада на датата на Night is Kids. Това е също ежемесечно събитие, при което пускат Паци и Важаров. Те успяха да наложат този вибрант и
Специално за това парти и за предното, което казах, е препоръчително да се идва преди 11 часа, защото се пълни страшно бързо. Концерт на Джереми на 15 декември събота с участието специалното на Кирил Маричков. Те ще представят нов съвместен сингъл и реално това ще бъде първото парче на български за Джереми. И дует с Кирил Маричков, който мисля, че последно имаше такъв с ревю преди доста години. Страшно интересно, много, наистина.